И само можем да им пожелаем за в бъдеще да продължават да работят и каквото зависи от тях, от момичетата, да дават. А пък останалото зависи от цялото ръководство. За един крайен успех не са достатъчни само състезателки. Много, много неща са необходими, но изисква време сработването на един отбор и то им предстои. Отбора на Азербайджан на фолклорна музика избор също. Не видяхме вчера Мариана Василева с отбора. Мисля, че им беше поядосана поради грешките, които допуснаха. През цялото време с тях излизаше нейната помощник треньорка, бившата състезателка от ансамбъла, азербайджанския. Вафа, мисля, че се казва, но фамилията й напомня, която явно в момента помага на Мариана. Може би добре е да знаят българските зрители, че тази страна отделя страшно много средства за развитието на този спорт. Съпругата на президента на Азербайджан е председател на Федерацията по художествена гимнастика и наистина се отделят страшно много средства за подготовката на азербайджанския национален отбор. И не само това, но и като организация и провеждане на доста важни състезания в последните години. В един олимпийски цикъл задължително има едно голямо първенство в Баку. А понякога и две. Да, едно световно и две европейски вече. Което е сериозно разходване на средства. Но и залата, в която се провежда, наистина е уникална. Голяма, има всички условия, като бази, като зали за тренировка. Няма равна. Искам да кажа за Полина Георгиева, която ни пише, че иска да изкаже разочарованието си от нашия коментар, че